Днес е Коледа на 23-та година. Коледа пък въобще не прилича на Коледа. То всъщност е Рождество Христово, по-правилно казано. В далечината все пак на Витоша се вижда сняг. Пак е нещо. Да кажем. Да. Това тук е Ботунец. Нашето изкуствено езеро или язовир, което е едно и също. Мила родна картинка.